Да. Кратка пауза. О, вписани 170. Много време го правя. Аз обрах всичките ми участват. Мале. Кой ще се кефи на итали? Така се прави евент. С букуци. Поне на почноките ще се кефят. И какво ще да им мятам? Айде така ще мятам колбички. Един стак. Един стак. Един стак. И да, сървър е почти фул. 40 от 40 е сървъра, а лак... Лак няма. Ето, TPC 20. Няма грам лак. Хоствам го в момента на 3 гигабайта RAM памет. Защото... така съм решил. И да, мисля да направя слотовете на 50 и после, ако пак така продължава да се фул, ще ги направя на 60. И така ще ги дигам, максимум ще ги направя до 80-90, защото не съм с супер хост машина, а съм с настолен компютър. Средно ниво. Дума бокове, всички искат диаманти. За какво са ви тя диаманти? Аз ако съм в такъв PvP сервер, ще искам неща за пошълки. Ето такива работи. И брони и мечове, а диаманти не ми трябват. Айде, мера от купчета. И фарцова колона, така че няма това. Да се кефат, да си правят занаци.
демоблокове. За какво са ви тия диамантни блокове, пичове? Аре ще ви метна половин стак. Такова. Половин стак. Такова. Половин стак. Такова. И бедрок малко ще ми метна. Бедрок мъничко ще метна. Който е взел да се кефи. По-троши, бе! Тя там не са за нас. Троши ми, викат, демайки искат още итеми. Така ще окупирам. Мисля, че стига толкова. Ето ви една брадва се заколете. И да, това беше от мене. Чао!